Мисля да направя човек Франция. Ето такава кожа. Ето такъв горе-долу аутфит. Сега ще ходим да си вземем нещо връх. Мисля, ето такова. Ето такава. И направо си избирам лице. Ето това. Ето такава палитра. Ето такива ногти. Това ни е финалния аутфит. Защо имаш толкова дълги ноги? Не. Искам на всички да дам по една звезда. Майтапа се. Окей, ще й дам 2. Йоу. Не. Аз съм. Окей. Не е зле никак даже. Всичко копира от тебе. О, добре. Съгласна съм за първо място. Но аз съм на... О, поне не съм на последно. Добре, чао.